Thank you.
Добра вечер от мен на всички. Благодаря ви, че сте с нас. За мен и за моите колеги е огромно удоволствие да ви представим Ритъмът на Балканите 4. Един наш проект, който започнахме преди 4 години с малко притеснение, с малко неизвестни, но той се превърна в една чудесна традиция и ние се радваме, че всички наши гости през тези изминали проекти, които направихме, бяха едни изключителни музиканти. Такива ще ви представим и тази вечер. Много, много добри музиканти, много изтънчени, с много финес, с много емоция в себе си. Такива са нашите гости тази вечер. Първият, който искам да представя пред вас, това е един уникален инструменталист, цигулар, пето поколение лютиер. Неговите прародители се занимавали с изработване на инструменти. Един чудесен солист, той е композитор, той е солист на много, в много проекти в своята страна Молдова, както и на други места. И така, с най-голямо удоволствие ви представям Марин Бунея от Република Молдова. Thank you.
Марин Бонея. Република Молдова. Цигулка. Песните, които бяха свирени, са трудни за изказване, кое тези, които имат програма, ще разберат, не ме карите да го казвам, защото ми се смяха 3 години за едни турски заглавия, дето казвах. И затова смятам да не ги казвам. Аранжиментите направи нашия колега Костадин Генчев. Ние продължаваме с една любима пьеса, Мешаница. Музика Ангел Димитров. Благодаря ви. Сменихте ми микрофона да говоря по-малко или по-добре ще се чува, по-хубаво, добре. Това беше Мешеница. Каня бързо, искам да поканя втория ни гост. Той е изключителен познавач на византийската музика. Човек, който има множество проекти с много музиканти, изключително нежна душа, типична за гръцките музиканти, особено свирещи на този стар и прекрасен инструмент, който е първи братовчет на гадулката на Росен Генков. И типичните
така гръцки мелодии, похвати ще чуваме в момента. Изключително ми е приятно да ви представя гостът ни от Гърция, който свири на кеменче, Сократис Синополос.
Сократ Синополос със своята бавна мелодия, тази ще я кажа, първата пиеса, която се нарича Траки. Тази, която следва, се казва Хора и Хасапико. Аранжиментите направи нашия колега Георги Андреев. И така, Сократ Синополос. Докато настройват колегите, ще разкажа, че следващата ни пиеса е премиерна. Тя е отново на нашия колега Костадин Генчев и се казва
източна балада. Тя е написана за две виоли, виолончело като соло и оркестър. И така продължаваме тематично с източна балада.
Благодаря ви. Това бяха нашите солисти от Нишкия Штрайх. А сега на сцената ще излезе вече един наш голям приятел. Наследствен музикант. Един от хората, които пазят, обичат старата македонска музика. Неговия баща Стоян Трайковски е също известен кларинетист. Доколкото знам и видях, професор Петко Радев е тук след нас. Те са близки приятели и съратници и са хора, които са работили заедно. С голямо така удоволствие искам да представя нашия гост от Македония, Благойче Трайковски.
Благовче Трайковски от Република Македония с неговото касапско оро и меджетлишко пущено оро в 16-8. Ние такъв размер в България нямаме. И затова го изсвирихме. То е симбиоза между 9-8 и 7-8 с последен удължен дял. Продължаваме с една наша пиеса, която за първи път представихме на първото издание Ритъмът на Балканите. Балкански игри. Thank you.
Благодаря ви. Кани и последния наш гост, който е мой колега. Той е от 2000-та година работи в Оркестъра за народна музика на радио и телевизия Белград, а малко по-късно и негов диригент. Един така фин изтънчен музикант, който свири на акордеон. И това е Влада Панович от Сърбия. Влада ще свири две пиеси. Едната е Ергенско оро. Аз мисля, че той е женен с две деца, но това не му пречи да напише такава музика. А следващата, последната му пиеса се казва Сирба Атрактива. Аранжиментите направи нашия колега Ангел Димитров. И така, Влада Панович.
Влада Панович от Република Сърбия, нашия приятел и колега. Ами ние приключихме. Приключихме и се радваме, че бяхте с нас. Ще ви представя още веднъж всички наши гости, които бяха тази вечер. Пак да се повторя. Влада Панович от Сърбия, акордеон. Благовиче Трайковски от Македония, кларинет. Сократис Синополос Кеменче от Гърция. И Марин Бонея Цигулка от Молдова. Сократис Синополос от Гърция. Благовиче Трайковски от Република Македония. Влада Панович, моя колега от Белград.
Оркестър за народна музика на Българското национално радио. Марин Герас, Марин Гонея. Сократи Синополос. Благовиче Трайковски. Влада Панович. Благодаря ви, че бяхте с нас. Това беше Оркестър за народна музика и ритъмът на Балканите. Благодаря на всички.